Стигат ли европари до хората? За какво се ползват? Има ли прозрачност при разходване на средствата? Какво се променя в общините благодарение на тях? Какво трябва да се подобри в администрирането, за да има по-голяма усвояемост на средства? Какви са най-често срещаните проблеми при отчитане и защо? Какво трябва да знаем, ако сега решим да кандидатстваме с проект? Това са само част от въпросите, на които екип на Институт Отворено общество потърсиха отговори в няколко общини в страната. За целта екипа разговаря с общински служители, ръководители и участници в различни проекти, бенефициенти, представители на неправителствени организации и граждани. Днес ще разберем какво се случва в две от общините, където така наречени МИГ, местна инициативна група, работят по проекти за развитие на селските райони. Едната е от община Попово. Какво представлява местна инициативна група и какви цели си е поставила, ще разберем от Магдалена Радева, изпълнителен директор на фондация МИГ Попово. Този проект се реализира от 3 юни 2009 година и е финансиран по ОС 4 лидер от програмата за развитие на селските райони. Като резултати от този проект са регистриране на местна инициативна група, която представлява публично-частно партньорство. В нашия случай това е фондация, юридическо лице с нестопанска цел с наименование местна инициативна група Попово и разработване на стратегия за местно развитие, която стратегия за местно развитие ще се прилага от тази фондация на територията на община Попов. Проектът, който реализираме, е в рамките на 20-месечен период и до този момент сме изпълнили по-голяма част от дейностите, свързани с информиране и публичност. Голяма част от местната общност е в течение на проектните дейности, активно участва в реализираните информационни събития и работни срещи. И в тази връзка се обединихме около няколко мерки от програмата за развитие на селските райони, които да бъдат включени в стратегията за местно развитие и чрез които се надяваме да постигнем визията на община Попово, да я направим едно по-добро място за живеене. Мерките, които сме предвидели да включим в стратегията за местно развитие, касаят модернизиране на селското стопанство, добавена стойност към селскостопанските и горските продукти. Надяваме се, че до периода 30 август, която е отворена поканата на Министерството на земеделието и храните за подаване на стратегии за местно развитие, ще отпадне и така наречената демаркация, която ограничава община Попово да включи в стратегията си за местно развитие мерки 313 за насърчаване на туристическата дейност. Голям интерес проявяват частни земеделски производители, които желаят да си закупят различна земеделска техника или пък да занимават вече с неземеделска дейност в областта на туризма, развитие на селския туризъм. Туристическото дружество към общината проявява интерес по проекти. Доста са хората, които се интересуват кога ще могат да подадат своите проектни предложения към стратегията за местно развитие. Друга местна инициативна група работи по проект в община Завет. Емил Стефанов е технически асистент по проекта. Ето какво според. Идат по принцип по-активни такива граждани. Има така, струват им се доста сложни процедурите за... Не са наясно с точно в подробности, им казваме какви изисквания трябва те да изпълнят, за да могат да покрият примерно изискванията за кандидатстване. Да. Основният поминък на хората е животновъдство и земеделие. Отначало дойдоха много хора. Много хора дойдоха, когато правихме разяснителни семинари в началото, дето се правят. В населени места, може би имаше в залите, ние ги провеждахме в читалища, може би по 50-60 души, че и повече се събираха. Но, за съжаление, някак си няма така, аз ще го кажа в открит и прав текст, няма така някак си вярата към, когато говорим за министерство или европари, абсолютно. И в началото ние се опитвахме да обясняваме, но те не искаха да повярват някакво. За съжаление получихме много кофти отговор, смисълта не. Имам такова чувство, че или европейските институции изкуствено спъват нещата, съвсем отговорно го казвам, или нашите
Искам после пак да кажа, има неосвоени европейски пари, но за съжаление стигаме до едно място, където вече не знаем как ще излезем от самото положение, защото парите свършват. Значи ние сме дали първия ни отчет, така комуникираме с други колеги, които също работят. За съжаление получихме отговор, смисъл такъв, че все още не е финансиран още първия ни отчет. И срещаме наистина проблеми с това, защото... Но една от надеждите за намаляване на безработицата и облагородяване на общините в региона са еврофондовете. Но проблеми, които съпътстват изпълнителите на такива проекти, както сподели асистента от Завет, са на път все повече да ни отдалечават от европарите. Подобни или различни са проблемите на Завет и Попово? И какви са препоръките към Министерството на земеделието и горите? В периода на реализиране на проекта се смениха няколко от отговорниците за проектните дейности. Относно подаванията ни заявки за възстановяване на разходи от месец октомври миналата година, разходите ни са възстановени едва на 2 август тази година. Един доста дълъг период от време, през който период се смениха няколко човека, които разглеждаха подадените ни документи. Изискваха се различни допълнителни документи, които първоначално не бяха посочени в указанията към изпълнителите. Наложи се някои от документите да ги подаваме по 2 и по 3 пъти, незнайно къде се губят из Министерството или с разплащателна агенция. В тази връзка са трудностите ни, които сме срещнали. Основно финансови. Препоръката, която бих могла да дам, тъй като съгласно досега излезлите нормативни документи, визиращи по-нататъчната дейност на тези местни инициативни групи, показват, че те ще се сблъскат със същите финансови трудности, с които се сблъскахме ние при реализацията на нашите проекти, а именно липсата на авансово плащане, т.е. не липсата на авансово плащане, а изискването авансовото плащане да бъде обезпечено с банкова гаранция на 110%, която е една сериозна трудност за новосъздадена неправителствена организация на територията на България. И в тази връзка бих препоръчала тази банкова гаранция, ако може да бъде възприяти подхода за нефинансова, т.е. община или друг бизнес партньор, който е достатъчно платежоспособен, да стане гарант на тази фундация или сдружение, за да може тя да си получи авансовото плащане и да има едно по-нормално развитие на нещата и изпълнение на стратегията, за която тази местна инициативна група е поела ангажимент, тъй като периода на реализация е доста дълъг до 2015 година, което значи, че ако тя няма някаква финансова инжекция в началото, доста дълго време би агонизирала да си изпълнява задълженията. Все пак общината е заделила средства, но тя не може да бъде винаги като инкубатор за дай пари, пък после, нали? Но ако няма пари, виждам, че направо процеса може да спре.